Една минута, газ! Александра, по колко гледаш? 35. Мой мраж ще види на едно. 35-40, а? 35-40. Води мраж. 35-40. Писам 40 с 35. Ай, мрежата там да се... 9 километра. Никола, не набивай, Никола, отпори! Край, Марко, без фаул! Пробай! Аля, носи, яйте му, Мате, прави се! Ти, добре, без фаул! Лео! Мате! Оди на скок! Остани плаки и Любче, оди на скок! Буди ке Мате, ей, ало! Знали Георги! Душан, остани! Делай! Скок! Твоя боки! Мирно, носи сега, Душан бегай! Носи! Пули му се! Любче! Ти, Георги!
Василий, качи износи. Матей Френков, не си ти сутай. Не си сутай. Пред четворката трябва да си. Лео, не набива, Лео на линия отвори, бе! Василий, по-горе. Бега на линия! Андрей! Лео, отвори се! Лео, отвори се! Лео, Андрей! Соки, мордом помогне да се посещава. Играче, тук, Давид, тук играч! Андрей! Пали го, Давид, слова да мине, пали го там! Играч! Соки, мордом помогнеш там. Давид, исто идем, исто! Никола, исто, хайде! Исто! Качи исто! Взимай! Ай, качи! Ай, Филип, ваш играч, Филип! Взимай тук, ало! Ай, Филип, давай се! Давай! Лео, тука дойди! Браво! Ай, душа, дражи према! Шут! Айде, пуни го! Ай, Матей, дражи према! Добре, Матей! Дамян! Кристиян, ти си на отбийна тук. Гонев, соиграч таму. Кажем кой. Гонев! Соиграч! Прими ga, ti ne ide da ga primiš. Đorđe, bez faul. Brate, bez faul. Промени su Матей Френков, нека дойде на плот и влезе заден вес. И Дамян! Матей, появи се, Матей! Бегай се, върти се! Не се върта, Георги со Гръпе му дозволил да се върте. Давай! Качи го!
Любче, много лутаме, Любче! Андрей! Замян! Курите! Hai, Filip! Bravo, frate! Bravo! Dobro, Filipče! Ti, Andrej! Znači, visoko smere. Duša, traži prazno. Opet si Duša. Vrti. Fastball. Bravo! Leo, Freki, Leo, tuka! Gledaj topka! Moci se! Ajde, Marjače! David! Skok, tvoja, David, tvoja! Odlično! Filip, ne spanje, Filip! Filip, Stefan! Ostaje, odjeta! Mate, pojavi se, Kjači, pojavi se! Kjače, Mate, evo ti mu Mate! David, ne tuka, David! Davidče! Čekaj, Mate, probaj! David, probaj, kaj Mate! David, kaj Mate, probaj! Gdje si bile? David! Dobro je kreće. 25 minuta neko nešto se treba. David, Georgija. Taj prijem da ljudika prema našem. Simo dalje, Stefan! Sam. Давай!
Аз работам с една екипа, но пак и този съвсем друга екипа. Он да има движение, това ще го работим на тренинга, окей, трябва да го правя, но тай да се оформлива или шпицо да се пуска на свободната отвежда и да го изходят него. Ние нема да можете да трябва на пържа контакт с утопката на катастрофа. Без ръце, гледай топка. Гледай топка, Лео, взимай. Лео, взимай. Добре, браво, Кристиан, браво. Любче, много лутаме от позиция. Не е добро. Прием му, ще се въртам према кепа да го гледаш. Прием му, трябва да ти бида према напред. 99, Оки по страна, Матей, улези, Матей, Isto бе, 99. Матей, тражи я. И Марко! Lucas, ти ще играш? Душа! Ай, Матей, гури сега! Ай, Николче, Душа, врати! Душа, врати! Никола! Николче! Сандия! Давид! Исто идеме, Давид! Леон! Никола! Исто! Матей! Видя ли къде ти я пущаш отправа? Чай! Гурния! Степан! Абе, Любче! Взимам! Ай, Матей, взимам! Яче! Андрей! Отлично, Андрей! Отлично! Давай! Отлично! Браво! На место! Леон! Права! Браво, ведете!
Матей! Може да първа да игра. Терено не е добър Каче. да първа да игра. Матей, айде, Матей! Бегай, бегай, Никола! Никола, бегай! Душа, бегай! Душа, бегай! А, Никола! Ипа! Кече, айде! Степан! Филип, улези вътре! Филип! Давай се! Мирно, мирно! Он не го напага да му да вземе топ. Айде, Матей! Он и цяло време пак го прави нашата. Филип, Филип траži! Филип траži! Работи, работи! Като се не го напага, глед, не бива, глед. Матей, участвувай! Матей! Кече! Кече! Лео, Лео! Лео! Давид, помогни! Давид! Давид! Излези! Гледай топка! Гледай топка! Никола на скок! Какво да направя? Боки! Боки! Всеко играч! Всички дойде до него. Окей, ти оди от. Няма. Ей, ало! Матей! Стоп, стоп, стоп! Ай, Никола! Давай! Реакция! Давай! Давай, ме ударя по линия! Никола, бе! Никола! Никола! Ей, Никола! Ударя, бе! Ай, взимам, ай, излези малко, Степан! Боки! Дай, Матей! Боки, прати, Боки! Колко минута бил? Не. Нико улези унетре на Матей по линия! На Матей, айде! Кече, вземи го да удри! Давид, вземи ти, Давид! Слушай, Николай, не удри! Отлично! Стоп! Давай, гори на Нико! Айде! Бегай сега на пенал! Бегай на пенал! Айде! Кече, не пробежувай! Фани го ти! Вътре си гледаш неки твоя! Подига топката да сърчи. Улева се, улева! Кече! Кече! Добро, добро! Загрев се. Стави. Майстров. Много некола не. Време. Лукас. Моди Запаски. Кече, до край прати! До край прати!
Htio gol. Leon ulezi unetre. Su 6. Keče, ulezi unetre, Keče! Boki tvoja! Da, Georgi, dobro je. A igre su David povrzu, ajde povrzu su David! Evo ti u Stepan, ne su nego! David, su Stepan igre! Digni glava, evo ti u Leon, evo ti u Leon! Много чудно да Посилен, прекажа. посилен. Може да стигаме по-бързо. Стопъра ни го носи, може да го нападне. Bravo, Andrej! Hai Filip! Hai Filip! Hai Filip! Dobro, Filipče! Марко там стопър, не може да играе там стопър. Василий да го не би го пани. Вието трябва да ги викне брой 9 и брой 13 от крайна, за да смира ситуацията. А аз не трябва да ги викне. Skok, skok, skok! Keče do kraj! Окей, бе, спринт! Keče, ne mi vrtnik! Krp! Hai Filip! Adu se radi to! Bravo Stepan, probaj! Probaj! Не се го става. Цел тренинг, он беше штопа. Цел тренинг. Тренера задна четвърта. Една тренинг, цел тренинг. Stefan!
И ето ги се. Дай да ги. И да. Да, обратно ще беше да играти. Матей, на место, изпит. Филип. Браво! Андрей, Андрей! Давай, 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 давай! Мирно, дръжи нога, Давид! Появи се, Андрей, ева ти го, Андрей! Ева ти го, Леон, ева ти го, Леон! Ева се, Леон! Матей, появи се, Матей, дойди, Матей! Върти се, не бега, бега! Бега улява, ти върти! Върти сега, върти! Матей, направо, Матей! Дамян не е играл. Вижте, колко тренинга играл. Суиграчи, качи, суиграчи, права скок! Гради! Играй! Гради! Скок! Боки, прати, боки! Матей! Zoki! Боки, бе! Дойди! Боки! Повикам ти твоя! Матей, добър си, бегай, погледчо ми се. Дамян, сега може да стигнеш ти. Дай обързай малко, мали. Атезивки! Голман не си играва. Не, играчо, голман!
Голмано го чува нашия. Абе, Терзийски! Isto ideme, isto! Niko! Isto! Pazi, zimaj! Probate! Aj Nikola! Давай! Пробуй шут! Пробуй! Голмански тренинзи. Какъв добър голман. И си много има много знае. О! Andrej, trudo toca bola, pupa! Ajde, Simo, vidi, pali, kurdi, Stepan! Ajde, давай! Стоп! Колко 6? Pani golmanı bu çoğuma, ben kepu bu çoğuma. Това е жив криминал. Нека защото дори крило и там му да се знае. Нищо не направи. Неге колко лошо. Бе, Петката, Машо и Георги колко са близко един до друг. Давай, ти отбори му по линия сега! Сад! Туди прав. Колко млади деца не обичават. Andrej!
също това генерал. Не. 2010 събрат си. Каса града 5, каза 6 гола, 7 заради него.